Нормално стечение на обстоятелствата. Венко! Венко! Как такива ми как не се... Нормално развитие на един волейболен матч в България. Не, то не може. Той да падне цялото горе, не кажа, ти представи си това. Ти представи си това. Матчът продължава без Венко, да е ли? Ама не, аз съм съдята ми там, че Венка то ми прекъсване и повече този отбор не може да участва в аматьорската лига. Дирекшън. Разбираш ли какво значи дирекшън? Това е един случайен гражданин на волейболен матч. Така е, бе. Така е.